Какво става, хора? Аз съм Онина и днес мисля да направя един giveaway на Steam аккаунт и нека да преминем към него. Значи в аккаунта има CSGO, Creativers, Payday 2, Pro Evolution Soccer 2015, Saints Row 4 и Speedrunners. Само да кажа, тая игра е безплатна. Има някакви 90 цента. Има и скинове. На Team Fortress имам брадва. Аз съм на CSGO скиновете повечето. Имах вулкани такива, ама ги продадох. И ги загубих съответно, като залагах. Ма както де. За сега имам 5 Silver Monkey Business, P2000 Pulse, Татрак. Дигал Коринтия някакви такива простоти. Вече ви си ги разгледате, нали, който спечели. Това ми е стима. И ако някой евентуално, нали, иска да играе CSGO и не спечели, си оставя скайпа в описанието и там ще ме потърси, защото аз продавам.